И така, ако искате да правите нещо, просто почнете да го правите. Започнете от някъде и въобще не го мислете. Какво ще бъде, как ще стане, какво ще измисля, какво ще говоря сега, въобще никаква идея, нали така? Нямате представа откъде можете да започнете, но трябва да започнете. Това е тайната. За да почне едно пътешествие, трябва да тръгне човек на някъде. Ако не отивате на никъде, ако не вървите на никъде, никъде няма да стигнете. Това е истината. Трябва да се започне от някъде и да се действа, просто да се действа. Може да не е перфектно, може да не е идеално, може въобще да не ви хареса това, което ще направите, но реално ще сте направили нещо и това нещо може да ви вдъхнови за напред, за повече неща, които можете да правите и да действате, да се развивате и да станете човека, който искате да бъдете. Аз съм пробвала проекти, как да ви кажа, може би имам към 30 проекта, които въобще нищо не се е случило с тях. Те са умрели някъде в пространството и никога няма да се възродят. Винаги в началото, когато човек има вдъхновение за нещо, си мисли, че идеята му е брилянтна, страхотна. Никой не се е сещал до сега за това, но сещали са се и доста хора най-вероятно го правят. Шанса е 1 на милион да се сетите за нещо, което още не е измислено, но можете да подобрявате нещата. Така можете да започнете или свой бизнес, или допълнителни парички да си изкарвате, или каквото и да било друго, което да ви удовлетворява и да ви кара да се чувствате добре. Например, пробвах преди известно време да правя 3D визуализации. На хората им се виждаше твърде скъпо, може би не беше дошъл момента за това нещо или рекламата ми не беше добра, както и да е, пропадна това нещо. И какво направих? Не се отказах. Мислих известно време какво реално да погледна и какво да направя. Та си направих друга страница във Facebook, от която си изкарвам пари. Там правя обикновени проекти за кухни, за дневни, за холове, за каквото се сетите, няма значение, но проектите се правят на SketchUp. Значително по-евтини са от визуализация, а се добива напълно представа за тях. На хората им харесва, представят си каквото искат, дават малко пари, става бързо, всички са доволни. Да, не изкарвам супер много пари, но пак е някакъв допълнителен доход, който е взаимстван от идея, която е умряла преди това. Така че, реално погледнато, няма значение, че е пропаднал бизнеса с визуализациите, след като в последствие се е случило нещо друго, което в момента носи доход. Също използвам приложения, които реално не ми носят особено много пари, носят ми по 1 стотинка на ден, но аз нищо не правя за тях. Това са Sweetcoin, което ви дава пари за да вървите, Honeygain, което ви дава пари за да си споделяте интернета. В някои държави интернета е бавен или пък на хората им трябва по-висока скорост, да използват вашите мегабайти, за да ги предоставят на хора, които си нямат. Вие нищо не губите от това, не ви се забавя интернета, нали, съответно въобще не ви твари устройствата, използва се на телефон, на компютър, на каквото имате. 1 стотинка, кой ви я дава? Също така използвам Ember Fund, което по принцип е приложение за инвестиране, но може да се ползва да си купаете биткоинчета. Наистина са 0,00000 и не знам си какво от биткоина, но единствената ви работа един път в деня е да цъкнете един бутон, старт, и приложението започва да купае. Това е. Да, изкарвам по 3 стотинки на ден, без да се мръдна пръста, освен да цъкна бутончето на старт, което започва да работи и да купае биткоинчета, но това са абсолютно доходи без нищо, което си е доста хубаво. Оставям линкове долу в описанието, ако искате да ги погледнете и ако на някой могат да му бъдат от полза, да си ги използва и да си печели 3 стотинки на ден, без да се притеснява от каквото и да е било. Трябва да се диша от време на време, не е само да се приказва. И така, ако не ви удовлетворява финансовата ви ситуация в момента или си мислите, че това нещо ви възпира да започнете нещото, великата си идея, намерете начини да спестявате. Като ходите на работа, не си поръчвайте храна, примерно, ами си носете от вкъщи или си направете сандвич или нещо такова. Да, пак ще ядете, няма да сте някой, който си носи храна от вкъщи. Това не е нещо обидно, просто
си спестявате пари, хапвате си домашно приготвена храна, всички са доволни и тези парички можете или да спестите, или да инвестирате, ваша си работа, но ако се поставите за цел да спестите, съм сигурна, че ще намерите доста начини, които ще ви помогнат да го направите. На мен доста ми помага едно приложение, което ползвам. В него се записвам всички разходи, всички приходи, за да мога да видя в последствие къде ми отиват парите и къде харча най-много. Та като видя къде отиват, директно спирам този разход или се стремя да го намаля, нали, естествено от храна, примерно, не може безкрайно да намаляте, но пък има какво да се желая. Ако купувате нещата, трайни продукти, имам предвид когато са на промоция или когато пък има 2 за 1 или някакви такива неща, ще си спестите доста пари, те не се развалят, нищо им няма, стоят си в хладилника и ви чакат. Не в хладилника, стоят в килера или някъде, където сте им намерили място. Преди известно време гледах едно видео, мисля, че на Юли Толкин беше, ако не се лъжа, който си е доста известен човек, мотиватор и така нататък, в което обясняваше, че всички вещи, които притежаваме и не ползваме, са ни само пасиви. Можете да се чувствате свободни и да продадете всичко това, което така или иначе не ползвате. Няма смисъл да ви заема хем пространство в къщи, хем да стоят затворени едни парички в това нещо. Просто продайте каквото не ползвате или го подарете на някой, естествено, ако нямате нужда от пари, за да можете да си улесните живота малко повече, да имате повече пари, да сте дарили нещо или пък аз редовно си дарявам разни дрехи на тези контейнери, които са за дрехите. Не знам къде отиват, дали отиват наистина при хора в нужда или ги препродават някъде в третия свят, няма значение. Важното е, че хем не съм вкъщи, хем в моята глава съм направила нещо добро, което наистина си е от голяма полза. Дарявам си редовно на дивата природа и животните някакви пари на месец. Освен, че спестяваме от някакви неща, не е лошо да сме добри и с другите и просто да дадем нещо. Ей така, дарявам 20 лева на месец, не е нещо, кой знае какво, но наистина се надявам да отиват някъде, където са нужни тия 20 лева, не да ги изхарча за снакс, чипс или нещо друго, което въобще нито ми е полезно, нито на някой му пука за тези неща. Те така или иначе печелят, няма да замре индустрията от моите 20 лева, тъй че да отиват пред дивите животни и при засаждането на гори. Надявам се, че това ви е било полезно до момента. Ако искате също още пари да изкарвате, ми направете един YouTube канал. Със сигурност имате какво да кажете. Със сигурност можете да научите някой на нещо, да го мотивирате, да му покажете нещо, кое как се прави. Моят първи YouTube канал е за това как се ремонтираме къщата на село с съпругът ми. Доста хора се кореспондират с нас, стана наистина добра общност, което е супер хубаво. Надявам се и тук да направим една мотивационна общност и да си говорим свободно и спокойно, всеки да си изразява мнението в коментари и да работим за по-доброто аз, което може да се постигне и за някакви съвети от живота, които наистина биха били ценни на някого. И така, бъдете по-добри хора, живейте добре, справяте се чудесно и без това, но можете винаги да надградите и да бъдете по-добри, по-умни, четете повече, гледайте повече обучителни видеа, защото в интернет е пълно с безплатни курсове. Вместо да се чудите кой курс да изберете за нещо, което не сте сигурни дали е подходящо за вас, по-скоро го намерете безплатно. Ако ви харесва, тогава си го платете. Няма смисъл да давате излишни пари за нещо, което наистина няма да ви харесва. Аз преди време редовно от Граво си купувах обучения, които просто ето така, нека да имам сертификат за нещо. Долу-горе около 80% не съм ги завършила, защото или не са ми харесали, или не съм имала време за тях, или просто не е било достатъчно интересно поднесено съдържанието. Тези пари са отишли на вятъра, естествено, за мен лично, за тези хора, които ги продават, не е. Но все пак идеята на нещата в Граво е да купиш, да ти хареса и да продължиш да ползваш услугата след това на редовна цена, което аз не направих, така че може би и двете страни губят от това безделно харчене на пари. Няма никакъв смисъл и просто не знам защо съм го правила. Вече като се замисля ми звучи супер нелогично, но
станалото станало. Ако не беше станало, нямаше да се науча сега да не си давам парите тук така, ами да си ги инвестирам, както съм се насочила. Обясних ви в миналото видео, ще продължавам нататък, ще ви покажа малко като дръпна, естествено, защото сега ми е смехотворно портфолиото, но като дръпна още малко ще ви покажа докъде съм стигнала и в следващото видео смятам да ви оставя две таблички. Едната е за бюджет, а другата ще бъде за цели, които съм си поставила аз за годината и може да ви бъдат от полза и двете и да си ги ползвате с здраве. До следващото видео и всичко най-хубаво. Усмихвайте се повече, живейте добре и чао!